Здравейте, ще играем Блиц Бригад и няма ни. И чаках да зареди, сега зареди. Нов снайпер Фюри. Брето не ми трябва. Сега ще избера терен. Ето има макеви и това. И това. Ще игра на това първо. Много зарежда, между другото. Това е много гадно. Значи самата игра е мега яка. Като CS, но на телефон. Името на играта ще го има в описанието, както и откъде да намерите. Предполагам, че знаете. И това ще има и линк към канала на Симеон 2558. И това ще сложа. И Facebook страницата на моята и на Симеон CSGO 2558 CSGO. Ще сложа страниците. О, супер. Поне само сините. Ще избера ето е макефи и ето е. Ето ще избера. Яке. Почваме. Защо няма звук? Спра клипа, като го намеря защо няма звук. Добре, намерих защо няма звук. Нищо. Тама да се чувам. И сега в този клип ще ви покажа една мастия. Гледай как ме би. Две масти убиха ме. В този клип ще покажа как да си вземете и джип. От ето това, което тук що видяхте. Какъв този плакат бе? Има кеф. Добре, аз сега трябва да търся. Гледайте. Някакъв ме би и ще ме уби. Що пък да не ме уби? То полезно. Гледайте. Гледайте, двама убиха ме. То с бомба фърли. И мога да покажа къде да си изкарам танк или джип. Сега ме изкара. Добре, спомням. Що? Трябва да ви излезе танк или джип, където бях и то сега пак ме уби. И червените ще победят сигурно, защото е 3 на 0 за тях. Yes, убих го. Добре, сега нататък. Те биха. Убили са ги нашите, останал съм само аз и зато. Левел 6. Ей! Играта почва след 7 секунди. 9 кристала само имам. Това ще ме пусне с много повече. Днес напишете в коментарите
На какво да снимам, защото не знам защо на какво да снимам. Ето. Изкарах си джип. Ето така стреля. Един на 0, 2 на 0 за червените. Нашия флаг губи, както винаги. Този джип е тъпо. Затова да отивам и танк да си изкарам. 3 на 0 за червените. Или да не си изкарам танк. Айде да не си изкарам танк. Да отида да бия, че те направо да попиляха 3 на 0 за червените. То, както играем на 4, то реално ще се предвижат нещата. И тук да видя някой лаптика. Не, няма. Едно червено. Лапенци. 2. Абе, да, защо съм само, Другите от нашите убиха ли ги? Какво стана? Видях един го стреляше отдолу. Като я се те ще направя. Да, качил се при мен. Сега съм с гигант. Ето аз ме уби. Беше отдолу, аз фърлих бомба, той някак си, или той ми фърли пак. И не го убих. Ей! Ето и какво прави. Много бавно тичам. Нищо ми извибра телефона. Пръклипа да го видя какво и се върна. Добре, убиха ме. И май ще побърнам видеото да свършва, но още няма и 10 минути. 15 там, някъде минутки ще направим. Ама 3 на 0 за червените и те побеждават. Ама, добре, махай се от тук, лапчик. Същата игра, чашкам за червените, казват. Добре, аз почнах. Трябва да отида не успокоявам до флагът на червените, за да стана от тях. Или съм от сините, че сините няма. Сините нямат много победи, зато и за... Его 1 на 0. Ей, 1 на 0. Какво? Като влезеш във водата се умираш? Баш тъпото. Като влезеш във водата умираш. Че аз дойди къде не го пишеше. 2 на 0 за червени. Ей, ще загубим. Ей, ще загубим. Няма те няма го стая. Кой го блокна, бе? Кило ей, кило е. Кило лаптио. Кило. Ще смажа. Нищо, че си от нашите. Да го настрелям и аз едно хубаво.
Какво стана? Защо ме изкара от танка? От червените съм. Yes. Не, бос. И сме един на един. И че те сирите, може ли нещо да направят? То кой да знае? Сега няма... Сега няма сиди трепачи. О, не ще ги бил, е. И мисля след тази игра да свършва клипа, да не става сега. Правил съм един-два големи, не прекалявам сега. След един-два месеца може да направя и други. Може. Ух, това заболя. Вземи 80 живота. Оле, че сирите ще набият. Мисля, че дни ще бива, ама тая работа няма я бива. Уха, то скоро пеяк. Ой, на сирите. Къде трябва да пада? Защото ще умра. Да прецакам. Прецакам. Мета, мисля, че бъгнах мапа. То по принцип не може да се качиш на кораба. Аз го успях. Yes. Че не мога ти да там приложения. What? Кой ме стреля? И откъде? Вау! Брез. Ами звънят ми и се върнала като говоря. Добре, върнах се. След като ме убиха. И тук някакви 30 секунди ми отброя, не знам що. Обаждаха ми се да снимаме. Обаче аз казах, защото сега в момента правя клип. И забравихме името на Молдо 4, ама той ще си го смени на някакъв пак мен. Регмен ли? Не знам. Забравих. Поне е лесно за запомняне. И като цяло това ще е клипа. Абонирайте се, табелки. И до скоро, когато мисля, че вече най-накрая ще играем мултиплеер. Но не е сигурно. Това ще е за днес. Довиждане.